Ние ни пратеник там на Миляна Велева. Добро утро или по-скоро за теб добър ден. Здравей, Яна. Точно така в момента в Пьонгчанг тук е разгара на деня, защото е близо 3 часа, 3 без 10 минути. Иначе ще се хвана за твоя лапсус с Пьонгчанг. Оказва се, че Пьонгчанг умишлено се пише като една дума с посредата с това Ч, което и в България се наложи, защото по подобен начин Пьонгянг се казва столицата на Северна Корея, при нас Пхеньян. Така че това е търсен ефект, защото в началото, когато корейците са кандидатствали с домакин на зимните олимпийски игри, има объркване дали Пхеньян не кандидатства, което е истински шок и в политически план, и в всякакъв. Така че наистина има история и по името на Пьонгчанг. Южнокорейците правят всичко възможно, то да не се бърка с това на Пхеньян. Иначе тук акцента на зимните олимпийски игри е свързан главно с студеното време. Това е водеща новина и за всички световни медии. Много сурово наистина е време тук в Пьонгчанг. Успях да го почувствам и аз самата. Вчера буквално бях шокирана. Мислих си, че съм си взела всички дебели дрехи от София, но се оказа, че имало още какво да направя. Защото, нали, температурата е минус 20 градуса, даже и по-ниска? Всъщност температурите не са толкова ниски като абсолютна стойност, но едно е стойността на температурата, другото е усещането заради вятъра, заради голямата влажност, която идва от морето. И при температури от минус 10-11 градуса се чувстваш все едно минус 25, минус 30 градуса дори. Знаеш, че зимен човек, обичам и планината, и зимните спортове. Наистина всички ние, тези, които ходим често по места, където е студено, се чувстваме много зле, т.е. наистина е много студено. В общи линии журналистите всички са облечени с дебели екипи, с скиорски екипи, с термобельо, с специални материи. При големи екип на NBC, това е най-голямата американска телевизия, която притежава правата за олимпийски игри, е с специални дрехи, в които има и рълтани, които топлят, особено операторите, които са цял ден навън и работата им е свързана с много работа в външни условия. Нямат възможност да се скрият в някакви прес-център, в който сега съм в момента, и да се стоплят. Буквално един час навън и се чувстваше целият измръзнал. Така беше и с носа на биатлона, който беше с българско участие. За съжаление, нашите състезатели се представиха слабо, тъй като стрелбата им беше много зле, правиха много грешки и това не да бъдат на предни позиции. Владимир Илиев и Крас Янев казаха, че не са толкова притеснени от ниските температури, колкото от убийствения вятър, който ги беше разколебал. А какви са ти впечатленията като цяло от Пьонгчанг? Каква е атмосферата там? Като цяло, според очакванията, бях сигурна, че корейците ще направят една много технологична олимпиада. Знаеш, че те са много развити във всяко едно отношение, и индустриално, и икономически, и оказва се и културно, защото са подготвили много силна културна програма за всички свои гости от чужбина. Но иначе това, което прави най-силно впечатление, е факта, че всичко е супер модерно. Технологии, дори отварянето на вратите и какво ли още не, ние като европейци в общи линии сме шокирани от свръхтехнологичните постижения, които са тук. Иначе като олимпийски обекти, като че ли са малко по-скромни от тези в Сочи, където имаш огромен размах на всичко и на строителство, и на обекти. Има две зони. Едната е планинската зона, където състезанията по сноуборд, ски бягане, по биатлон, на олимпийските ски, разбира се. И една зона, която е до морето, където са останалите спортове, тези, които са в зала, като хокея на лед, пръзалянето с кънки, шорт-трека и така нататък. Като цяло една много добре организирана олимпиада. Основното предимство на корейците е, че всички техните болци, всички, които работят и в прес-центъра, и по съоръженията, говорят перфектно английски, което наистина не впечатлява. Спомена високите технологии. Наистина ли, както я определиха, това е най-високотехнологичната олимпиада, провеждана до момента? Остава ни още време да видим, защото днес се разпространи новината, че има първа хакерска атака срещу олимпийските игри, която е издържала, т.е. компютрите са издържали. Това се е случило точно по време на церемонията на откриването. Предполагам, че абсолютно умишлено е направено това, защото церемонията по откриването се гледа от милиарди хора по целия свят и, разбира се, най-важното
нещо в едни олимпийски игри. Така че системите са издържали. Ще видим да ми се пробва да удари корецата там, където те се чувстват най-силни в технологиите. Излезе и новината вече, че първият хванат с допинг състезател е факт от японския шорттрек. Знае ли се нещо повече по тази тема? Да, наистина. Тази новина излезе вчера тук при нас в Корея. Това, което се знае, че то е проверен на предварителен тест, внезапен тест. Както нашите зрители знаят, проверяват се състезателите, които печелят медали, както и имат така наречените внезапни проверки, които могат да се случат както в самото село, така и извън него. И една новина, свързана с нашите спортисти, тъй като всички се чудят къде са те, особено за тези, които имат шансове за медал, такава е Сани Жекова, чието състезание в сноуборда е в петък. А днес тя и баща и напуснах олимпийското село умишлено, защото от олимпийското село до пистите, където те тренират, е един час път с автобуса. Така че те решиха да наемат хотел, който да е близо до пистата, така го правят всички от световния елит и да губят време в тренировки, защото всичко това се оказва негативно влияние на спортистите. Свързах го с темата допинг, защото въпреки, че те са напуснали олимпийското село, те са длъжни да декларират всяка своя стъпка тук в Пьончанг. Т.е. допинг ченгетата знаят както за тях, така и за останалите спортисти, така и за всички спортисти изобщо са акредитирани за олимпиадата, къде се тренират те, в кой хотел, колко се тренират, тази информация е абсолютно задължителна. Ако изпуснеш да дадеш тази информация, това се счита за умишлено действие и веднага подлежиш на санкции от Международния олимпийски комитет. Така че, знаеш и ти, знаете нашите зрители, това с допинга е абсолютно безкомпромисна и за това най-голямото доказателство са така наречените олимпийски състезатели на Русия, защото руски отбор тази олимпиада няма, олимпийски състезатели на Русия, чието колеги в голямото си большинство останат в Русия и нямат право да се състезават на тези олимпийски игри. Малко повече за днешното българско участие, да кажем, трима състезатели стартират. Какви са очакванията за тяхното представяне? В ски бягането от години нямам големи очаквания и тримата казаха, че за тях влизане в топ 30 ще е достижение, защото битката в тяхната дисциплина е много, много сериозна. За Антония Кокорова знаеш, че тя е една спортистка, която е много интересна. Тя се състезава и в летни, и в зимни спортове, така че за нея предполагам, че е по-важно участието, отколкото класирането. Вече има доста критики в България за представянето на първите ни и първите олимпийци и така е малко при тях как да кажа, минорно настроението. Но трябва да се има предвид, че първо България няма места, където да се тренира, така че 14-то място на Влади Зоградски в скискока си беше подвиг, защото в България години вече няма шанса и Влади Зоградски да живее в чужбина, за да може да скача. Не са по-добри условията и за тренировки в диатлона, в сноуборда също нямаме специална писта. Така че, наистина, каквото и да направят нашите спортисти, не можем да сме определено критични към тях, предвид факта, че в България условия за зимни спортове няма, а ние знаем какви битки са за един лифт, една друга тема, която месеци занимава българското общество. Много ти благодаря. Специалният пратеник на канал 3 на зимните олимпийски игри в Пьончанг.